В това видео ще ви представим 10 природни средства, които ще ви помогнат да се справите лесно с анемията и дефицита на желязо в организма. Причините, които водят до развитие на анемия, са основно недостиг на желязо и нужните за неговото усвояване витамини, както и проблеми в създаването на хемоглобин и еритроцити. Трябва да знаете, че тялото притежава способността да компенсира недостига на желязо в началните фази на анемия. Симптомите, за които трябва да внимавате, са хронична умора, изтощение, липса на енергия, мускулни крампи, бледа кожа, безсъние, главоболие, недостиг на въздух, липса на концентрация, проблеми с паметта и координацията на движенията. Но преди да продължим с видеото, отново ви напомняме да се абонирате за канала и да активирате камбанката за известия. Червено цвекло. То е от голяма полза за страдащите от анемия. Лечебното му действие е обусловено от високите стойности на желязо, което заедно с фибри, калций, калий, сяра и витамини е незаменимо в здравословното хранене. Зеленчукът помага за пречистване на тялото и снабдяването на клетките с кислород. Спомага за повишаване на количествените показатели на еритроцитите в кръвната плазма. Изтискайте сока от едно цвекло, 2 моркова и 1 ябълка, добавете лъжица пчелен мед. Този сок се приема сутрин преди закуска. Можете също така да консумирате цвеклото сварено като предястие или в свежо състояние като салата. Спанак. Той е едно от най-добрите домашни средства при анемия. Спанакът е богат на желязо, витамин В12 и фолиева киселина. Чаша от този зелен листен зеленчук осигурява почти 100% от количеството желязо и фолиева киселина, необходимо за деня. Комбинирайте го с зелена ябълка, целина и 2 супени лъжици мед в полезно зелено смути. Приемайте го сутрин и ще забележите резултати в рамките на 1 месец. Нар. Познатият ни вкусен нар съдържа високи дози желязо и други минерали, сред които калций и магнезий. Действието на тези полезни вещества се допълва от витамин С, който е пръв помощник за доброто усвояване на желязото от организма. Смесете 1 чаша сок от нар с чайна лъжичка цейлонска канела и супена лъжица мед. Приемайте го сутрин преди закуска. Препоръчваната доза е 1 чаша на ден. Сусам. Богатият на полезни вещества сусам е незаменимо средство при анемия поради високото му съдържание на желязо. 1 чаша сусам ни осигурява почти 100% от нужната за деня доза желязо. 2 супени лъжици сусам се накисват във вода за период от 2 до 3 часа. Прецеждат се и се смилат на каша. Подслажда се с мед и се разбърква много добре. Приемат се по 2 дози от лекарството всекидневно. Друг вариант е сусама да се смели с чаша топло мляко. Отново добавяте мед и приемате 2 пъти дневно. Яйца. Храните, богати на антиоксиданти и протеин, каквито са яйцата, помагат за попълване на железния дефицит. Неговото усвояване се подобрява, когато в комбинация се приема витамин С. И тук добър вариант е съчетанието с чаша портокалов сок. Редовната консумация на яйца също помага за изграждане на здрави стави и кости. Пчелен прашец. Познатият ни пчелен прашец е изключителен продукт за хората с диагноза анемия. Той повишава хемоглобина и запълва дефицита на желязо в клетките. Преди всяко хранене е добре да приемате 1 лъжица от лечебна комбинация, приготвена от равни пропорции мед и пчелен прашец. Това не само има лечебен ефект, но и ще снабди тялото ви с всички вещества, необходими за деня. Мед. За лечение на анемия се препоръчват тъмните видове мед, защото в тях количественото съдържание на желязо е по-високо. Всяка сутрин трябва да приемате нагладно по 1 лъжица мед. С мед можете да си приготвите и още 1 изпитана рецепта. Смесете половин килограм пчелен мед с 100 грама счукани орехи.
Необходимо е да консумирате по една малка лъжичка от тази вкусна комбинация неколкократно през деня. Коприва. Комбинацията от стрита на прах и сушена коприва със същите количества мед и масло е незаменим лек при анемия, в който се съчетават полезните ефекти на билката и пчелния продукт. Препоръчително е да се приема по една лъжица 3 пъти на ден. Независимо от това дали ще приемате коприва като чай, ще пиете сок от свежите зелени листа или ще я добавите към зеленчуковата супа или салата, скоро ще забележите лечебните ефекти от нея. Освен положителния ефект върху състава на кръвната плазма, тя влияе добре и върху черния дроб и бъбреците, тъй като ги изчиства от всички вредни отлагания по тях. Червен кантарион. При анемия трябва да приемате ежедневно по една чаша от природния лек, приготвен от червен кантарион и червено вино. Приготвя се като една чаша цвят и листа от кантарион се накисват за 10 дни в 1 литър червено вино. След което течността се прецежда и се слага в тъмна бутилка. Глухарче. Корените от глухарче са доказан лек, използван от векове за овладяване на анемия. Те са богати на изключително ценното желязо и фолиева киселина. Освен това съдържат витамин С и биофлавоноиди. Приемайте на ден по 3 чаши чай от глухарче, който се приготвя чрез запарване на лъжица корени в чаша гореща вода. След като се прецеди, се добавя лъжица пчелен мед. Ако имате друг здравословен проблем, потърсете натурално решение сред останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Споделете с нас в коментар постигнатите резултати от лечението с домашните рецепти или вашите въпроси, ако има такива. Не забравяйте да се абонирате за канала. А за да виждате първи нашите полезни съвети и рецепти, можете да ни последвате в Instagram и Facebook. Благодарим ви за доверието.